Да, помощ! Да, Кога ще става. минеш хейт редове, Бурсо? Има ли хейт реди? Има. Супер яко! Стига, бе, ба! Пак ли бе, брат? Ален Да. Симеонов, Немесис. Но майка ти мръща, бе, явно ще дигна, брат. Kill yourself. Окей. Нормално умираме. Да. Айде, не. Колко опита имаш? Това ще разберем. Някакво... О! Някакво 8400, защото тази игра тъпата обича да трябва опити. Мина в Промитиан. Бро, Let's go. 3 ниво. Мгм. Чекай, каква ти беше реакцията? Война за end level! Война за end level! Война! Така. Аз съм го блокирал. Опа. Anyway, това ниво смърди. Верно ли? Да, мразя го.